Изключително съм доволен от второто сърце. След 21-а с майка бяхме COVID, прекарахме COVID в болницата, много тежко го изкарахме. 2 години много страдахме, нямахме никаква сила, енергия. Много ми помогна на общото състояние на организма, укрепна имунната ми система много. Имах енергия, аз не можех въобще да вървя буквално и да ставам. Просто бях абсолютен парцал. За по-малко от година помогна на стомаха ми, на червата ми, аз от години страдам от разстройства. Изключително добре повлия даже на кожата ми, защото още от малък страдам от кожни заболявания. Много помогна на очите ми, имам проблеми с ретината, нямам в момента спад, аз си правя на всеки 6 месеца изследвания. Убеден съм, че това е от второто сърце, защото всеки знае, че долу под дланята има и всички точки на тялото. Изумително е как помага на вените. Дори корееца от Корея ми видя вените, аз даже нямам 50 годишна възраст и каза, че това не е нормално, в сравнително млада възраст вените да са толкова зле. За по-малко от година, даже за 2 месеца аз имах изключително значително подобрение. Майка ми е свидетел на вените отдолу на краката ми. Просто почти изчезнаха. След време пак дойдоха. За няколко дена аз това мисля, че е някаква реакция и после пак се махна и сега почти са изчезнали, което е изумително. Изключително съм доволен и мога да приветствам всеки българин, който има възможност и който осъзнава себе си и уважава себе си да си закупи този уред, защото е изумителен. Аз съм много благодарен. Благодаря.